Не, добра, се му карай се. Деца, няма да се отчаяват. Вашето минало. Виж и вашето телефон. Гати децата, тук седнали едни дечица. Като за дядо Румен такива са нагласили. Аз всичко записвам. Искате ли да... Готови ли сте ли да пея? Дадат ли що? Аплауз! До кога да чакам? Какво е това? Я да видиме. Какво? Ах, този мръсен гад! Мръсен Джак! Пак ми изневерява. Погледнете го, бе! Погледнете го, бе! Ах, не се не игра това. Все млади шумки иска. Млади шумки. Писна ми. Ох, леле. Ох, леле. Това живот ли е, бе, Боже, бе? Абе, защо? Все на мене, бе, Боже, бе. Абе, защо все на мене? Скъпа, отвори! Аз съм Джак. Махай се, Джак. Махай се. Моля ти, скъпа, отвори. Върви си там, откъдето идваш. Скъпа, извинявай, моля ти се отвори, искам да се прибера вкъщи. Вкъщи съм, видя ли? Вкъщи си амръснико. Млади шунки, а? Да се масаш тук, гад мръсна. Марш! Търси! I guess if you say so, I'll have to take my things and go. What you say? Now baby, listen baby, don't you treat me this way, girl, I'll be back on my feet someday. Well, I guess if you say so, I'll have to pack my things and go. What you say?
батерии. Искате ли още, момчета? Да!